Така, хора, днеска накараха моите хубави Дискорд съграждани. Само аз се накарах педал. Добре, да направим... Не, брат, това ще го катаутна. Аз решавам какво се случва в този клип. Окей? Това е моя клип. Накараха ме да правя Smash or Pass на всеки покемон. Затова това ще правим днес. Така че нека да почваме с Бълбазор. И Бълбазор ми е първата любов, първия стартер. Whole new hole to explore. Замисли се. Има два хола смаш. Окей. Бълбазор е пас. Съжалявам, can't do it to my boy. Окей, reasonable. Айвизор. Пас. Вина... Hear me out. Добре, hear me out. Ги да бели ванк, хареш и BBW, брат. Не. Окей. Чармендър, на. Тогава ще, брат. На. Не. Женски Charizard е крейзи между. Виждали ли сте Charizard Inflation? Да, obviously. Ако не отида в видео. Добре. Charizard. Actual Smash Женски Charizard. Charizard е крейзи. Actual Smash Charizard. It can squirt. Water покемените са много темптинг, обаче не мога. Има го в името, брат. Да, ма не мога. War Turtle не мога. Смаш. Две нови дупки, брат. Вие много тъпо го гледат, да погледате нещата. Вие сте само може, бане в това, бане в... Чил, бро. Аз решавам. Така. Окей. Добре, ако беше нещо друго от боболечка, можеше да е Смаш, ама е. Не ми показа вашите мнения, в смисъл, да, аз ще го пасна, ама не ми показа, че ви ще го паснете, разбрахте ли? Butterfree е... Сори, бро, Смаш. Това е тежко пас, мяза на нещо, примата глупаци. И това ще боли. И това ще боли. Да, Big Dick B, брат. Пък да е че. Анзо, може ли да не ни даваш мнения, в смисъл, аз ще решавам. Добре, ще мютна, брат. Ще мютна и в клипа. Пиджито е пас. Actual generic. Така, пиджиото. Пас. Представи си просто някой наемат да направиш бат яките гифчета, правиш го с някакви... това е за Smash or Pass сайт, брат. Да, това ще боле. Моля го ранит бакна, actually. Окей. Сега. Добре. Спирол. Пас. Беше същото. Пас. Alright, bro. Хора, hear me out. Слушаме, брат, слушаме. Целия съм в уши, брат. Райчо е от Търнов, между другото. Да, fuck that guy. Не. Наближаваме го обаче. Това искам да видя. Добре, това е пас. Не. I mean, he chill. Chill on my day. Добре. Chill on my day. Така. Не. Смаш. Наруто, брат. Да, Наруто, брат. Jigglypuff е... Не, actually... Не. Аре да умърдем Hungry Box и да сме смаш за Jigglypuff, guys. What? Не. Не съм по тези зъби, не си падам. Не е добре. И това ще му отровя. Това също ще му отровя. Да, това ще ме отровя. И това ще ме отровя. Това ще ми посей гъби на... Така. Това ще... Пас. Смаш. Знаете ли какво вече няма да се обяснявам, просто ако има нужда, не мисля, че има нужда. Трипл смаш. Това е пас. Не е пас. Не. Когато повече мяса на животно ми е страшно да кажа Смаш. Така,
Полилак. Не. Actually, смаш Не. и пас. Fuck. Така, Окей. пас. Пас. Когато той става някакво деди, бе, брат. Пас. Смаш. Ей, гей. Добре, познат почти. Чай, 4 ръце, брат, това е моят креативно. Окей. Actually, 4 ръки е дал. Мускулите са търнов. Това са мога да- dick sucking lips, брат. Това са dick sucking lips, братле. Тези са заки. Това ще ме отрови на гъс. И това ще ме отрови на гъс. И това ще ме отрови на гъс. Ах ти тук. Това също. Смаш. Брат, медуза е, ти лут ли си? Така, Ванки, чуй сега. Слушай сега малко. Ако те отрови, какво остава да е ура? Какво трябва да направи? да, прав си, имаш поинт. Имаш поинт. Нарече са мазохизъм. Имаш поинт, имаш поинт, имаш поинт. Това няма да струва. И това няма да струва. Окей. Не. Не, абе. Не. Не. He kinda chonky though. Не. О, Не. Wait. Yes, смаш. Не. много е бавен. Slow е. Да, прав си. Прав си. Не. Не. Пас. Пас. Това е яко пас. Не, брат, не, брат, животно е, не мога, животно е. Това ще Това ще е крейзи, Не. Но Това да. ще направи от цемент. Damn, did that tongue. Смаш! Яко смаш. Хора, не виждате ли този шип? Буквално е. Не, бе, Пас. Смаш. Никога не съм харесвал Генгар. Да. Кой смашва Генгар, вау? Много. Не. Такъв е това, бе. Та е работата, че е това нещо, той ще ма смашне, аз няма го смашвам. Смаш! Банкич, мисля, че разглеждаш това по грешния начин. Трябва да го разглеждаш бисексуален. Да, Да, като мене в момента. като цяло, да. Просто То не, че не съм, да, ама все пак. Ама и да е просто бисексуално, бъде няма да е. It's not gonna be a good time, you know. Да. Разбирам. Защото няма да си он топ, разбирам. Окей, какво правим тука? Човек, пас. Бах топката. Не. Искаш се на... Не Не. си го и помисли. Не. Не. That's a fucking child. Окей, сега виж, това е смаш. И това. Не. Damn. Смаш. То го иска. Окей. Не. Не. Не е твърде много е животно. Да. Не. Не. Да. Да. Не. Това ще е приятно. What the fuck? Това ще е Това приятно. Това е майка с дете, не го прави. За детето ли има предвид тук? Брат, за майката. и за двете, за майката, да. Така. Хорси това бих го пробвал, да. И това бих го пробвал, да. Да. Това посъм, да. О, не. О, това са устни, брат, върни се назад. Не. Да. Мистер Майн, fuck that guy. Не. Не. Но О, да. yes. Смаш. Yes. Брат, не. Скин кълъра. Толкова ти си гей! Скин кълъра, не, скин кълъра, не. Скин кълъра. Не харесвам лилава пуси. Защото е по-тънничък ли?
Да. Да. Бах ти ръсите. Знаеш ли това, дето е Electric Chair or Marry a Black Woman? В смисъл, това съм аз. Това съм аз any day of the week. В смисъл... Ванкич, сега това го включи във видеото, иначе ще го клипна и аз ще го кача. Ще го кача и ти ще го клипнеш, ти ще го качиш. Това ще паре. Това ще боли. Опа, се върнах се. Това е животно. Смаш. Ова, брат, ви верно ли смаш или пас? Правите на Естествено, че да. Брат, actually... Смаш! Не, брат, не, съжалявам. Аз съм Марка Плая. Трябва да са повече. Смаш! Вижте колко смашове. Не. Окей. Човек, мисъл, Дито е като дебела атрактивна жена, просто Смаш! Хора, знам, че бихте ги смашали. И аз бих. Пак смаш. Само и ви не бих. Но вие сте по-шумни от мене. Мъква е, бе! Знаете ли какво? Това е смаш, другите са пас. Елате смаш брос, са смаш към мен. Разбира се, мъква е, бе! Пас. Смаш. Абе хора, спрете отгладате вместо мене, бе! Вие говорите повече в това клипче от мене. Какъв смисъл да го качвам на моя канал? Добре, прави си твоя клипче, на мен не ми пука. Няма никакъв проблем. Доктор Рейвън, смири го и го мютни. Humble him! Продължаваме! С... Това е пас. Това е... Също е пас. Пас. Габриеле, shut the fuck up! Oh yes! Oh yeah! Oh yeah, BBW, братле! Не, това е твърде много, More things for me to grab. Смаш. Вие сте много странни, гайс. Съжалявам, пиле. Окей, брат. Смаш. Окей. Това ми напомня на Баузър фартинг гиф. Добре, това е било. То буквално е това. Oh yeah, Мюто! Не. Мюто! The fuck? Дали няма да можем да различим точно кога вече почнаха да правят хората порно на тия неща? В смисъл, at some point. Да, кога започнал? Колко се прави, че не знае точно дата и час. Actually не знам. Explosion! Това е Диди, брат. Не искам Диди. What the fuck е това, брат? Oh yeah, вика. Ванкич, какво стана с... това прилича много на животно. Между другото. Когато работи, когато аз кажа. Така, не. Вярно е. Не. Любовта няма граница. Ами не. Ко беше това? О, не. Не на трапчевите мисли, не. Това е най-корни нещо, което съм правил в месец. Да. Кое бе, брат? Ох и чил, брат. Не, това ще е Electric Chair Experience и това ще е Electric Chair Experience. Да. Не. Не. Чакай да мисли само да е акробатичен на хуя. Не, няма да е акробатичен, не. Не. Nope. Слайми. Ако удариш смаш. Никога не съм харесвал Еспион и Амбрион, между другото, няма кефят.
Не. На Брам бих ударил, не знам за тебе, брат. Не знам колко. Да, we already know. Добре, има някои анонове деца много добре, в смисъл като форма. Това е смаш. Пас. Падна ми камерата. Видя ми съм над сака. Фък. О, фак. Добре. Буквално. Пас. Това е перфектно видео за мембари, by the way. Да, I guess. Представяш ли сплащаш за мембър и това е контент, получаваш Pokemon Smasher Pass. Аз бих кенсълнал, брат. Стиликс. Кой смашва Стиликс, брат? Бак ти Джо Лайна, брат, не знам. Много е файн, брат, файн е. Файне. What do you mean? Не. Момчета удариха втората кула в Hit Girls Repack, сетъпите не работят. Дева. Окей, хора, знаете какво казват? Don't fuck with Chuckle. Добре, това е не. Това не. Не! Бих, Мецана бих между другото. Да, баба Меца. Баба Меца? Не, това ще пари. Да се фокусираме на първата дума. Бих пробвал това нещо. Не. И това бих пробвал. Между другото, ванката само първите еволюции избира, брат, да си. Не, ви забелязахте. Както и да е. Не. Да, така да е. Не. Телевизия с кат, fuck yeah. Аре бе, брат, I'm going to О, lose my shit. не, Ванкич, имам... Не, върни до шибания спад. Извинявай, но чакай да ти покажа нещо, ако не си запознат. О, знам как може да покажа. Ей, йоу. Окей, нямах предвид този скат. Ванкич, ако не си запознат, така изглежда скат отдолу. It's not getting much better, така изглежда, Ванкич, премисли го. Давам ти адекватните познания, премисли го. Sure. Его. Ама той не изглежда така отдолу, така че съжалявам. Имаш право, ама да. Пусни Защо каза фак, брат? Имам фак. Фампи... Не. Ние си играем с пикчите в момента. Къде Това е, бе? Ой, напускай, бе! Удари ga втората кола, не! Да. Окей, съжалявам, да. Заслужава го, да. До страхата, брат. Заслужава го. Не, назад бе, да по. Милтанк. Смаш за Милтанк. Аз не харесвам Милтанк. Смаш. Ванкич, Не харесвам Милтанк! Това харесвам! Не. Ванкич ще те предупреди за нещо, мога да слагам саундове в сервера. Можеш и емоджита. Всеки има свободата. О, невероятно, Абе, check гайс, it просто out. купете саундборд. Check it out, I'm in the house. Ама май са филнати всичките Не, слотове. fucking- О, не, логия. Да, бих между другото хол. What? Това от сървър ли се чу? Да. Добре. Села би, да! Не, the goat, we don't touch the Check goat. it out. We don't touch I'm in the house. Call. Чай, върни назад. Брат, как Блейза кина, бе? Тройна фигура, братле, what the fuck, шо не... Как ще пропуснеш на това, брат? Не. Това пари. Матки! Не. Колко хора са ги смашвали, това ма плаши. Да. Не.
О, my beloved. Не. Не. Си дот, братле. Хигада, да, здал. Чема? Тейло, не. Не. Не, пас. О-хо-хо! И чакай. О, брат, разбира се, бе. Оу, ес! Оу, ес! Да, знаем, всички знаем. Удря ме! Смашовете, вау! Ами, да, не. О, шумиш. Брелум? Не. Представям ви Не. най-новото попълнение към сървъра. Окей. Това ще на демонетайзни. Не, че сме монетайзници. Да. Копирайт страйк. Това не. И това не. И това не. Не. Ладат малко ду, ама. Ейо, замисли се, more things Не. for you to grab. Ще ми смаже топките, не. Окей, брат. Добре, брат. То нос, брат, Не. гледай какво става. Не. Уху! Здравейте, Гей. Не, брат. Искам a good time, that's all I need, a good time. Мисля си да имаш good time, ама си тъп, бато. Искам a Бе, good... мъква и ти, брат. Не. Сори, смаш. Аз си мразя тото интернет футпринта, брат. Някакво ще ходя на работа и търся някаква твоя глас ли е, брат? Да, смаш. Не. Колко, брат, Не. мисля, че гласът ти е най-малкият проблем. Има видео на тебе как псуваш някой. Добре! Hear me out. Не, това е много голямо. Да. Брат, нощите же. Нощите си. Той е голямо, колкото един... Как беше? Блок? Да, дума за блок. Окей. Колкото нечи и майки в този. Как е живея, брат? Как е живея? Аха. Хия фартър. Как на 200% е живея, брат? Брат каза с поинт. Да, бих. Не. Добре, вече. Не. Сега вижте колко ще се смашнали в Лагон. Добре. Не. Боде. Не, това ще боде също. Да! Вау. Да. Не. Фак. Не. За първи път осъзнавам, че Уискаш има W на главата, като Ванкича. Буквално. Да. Той е ланкър като тебе. Уникално. Insane. Ванкър. Always connected. Аре, бе. Няма интересни работи в момента, това са нещо фусили. готино е, брат. Бак, Не, това е грозно според мен. Това е Окей, грозно. бе. Окей, брат, лей, хубаво си, ама. Не. What the fuck? Знаеш какво? Да, Аре, брат. Аре за спорта. за спорта. Добре, това не е. Още един инстанс на Ванкича да пасне Evolution, а пък да смашне миналата. По-добри са! Той Ванкича си харесва по-компактни бата, кой да прави. Да, по-мънички са. По-малки и сладки. Малки И безпомощни. О, фак. Това е ниш референс. Добре. Ванкич, взимаш ли в consideration тия неща, дали мога да ги биеш?
Защо не? О, бат в главница на това смисъл, внимай какво ще кажа. Не бих. Не, той е моя прелестен. Не бих. Actually имам плейтро и съм го сложил в отбора. Показвам го на камерата. Ето го. Ето не съм му направил дупка, значи си го обичкам. Не бих го смашнал. Така. Ванкич, чакам отговор на въпроса, ако поп-ъп на Арсиос. Ще видим. Бог на времето, брат. Ще видим. Ако получа от това арка си, не бих отказал. Да, но взимаш ли... Да! Взимаш ли в consideration, че Бог просто ще изтрия? Не, ако ми даде, казах. Ако ми даде аркъсито. Не. Добре, меням си шибания IPS, брат. Да. Не. Не. Защо толкова много смашове на града? Не. Смашовете на Райклаза са кризи. Окей. Защото е готин. Да! Джерачи, да! Не. Не. Хичил, бейбо. Не. Не има имуни. Има мене. Не. Не. Decisions. Това кой го казва? Това беше в... Това не беше в Legends of Runeterra или поводявам? Не. Не. В Legends of Runeterra беше точно така. Как ми го пуснаха отгоре, братле? Не, няма. Да! Не. Бих! Между другото, бих! Така, не. Не, но... Да! Така. Не. Ванка, брат, хуя ти те кара на места, ето не би влязал с Не. Да. Измисли го, брат. Не. Още един Evolution скипнат. Невероятно. Брат. Но аз не мога, те приличат прекалено много на животни. Това е Actual Zack, Ванк. Не, Actual Zack на два крака. Кой Zack е на два крака? Това не са реалистични зайци. Повечето, дамас. И кво така ли ходят? И кво имат ли такива бедра? И кво имат ли така глава? Не. Имат. Измисляш си, брат. Окей, чай, че ляво-дясно също ги такова. Не, пас. Знаеш ли, че имам силата да сляза долу с слушалките и да пусна водата? Да, да се май. чуя на видеото. Може. Не бих чинглинг. Коко, между другото сега след половин час записвам това видео Who the fuck is doing that? Окей, го правим. Окей, правим. Това ще е много бат еволюция, май. Не, то няма. Смаш. Съжалявам, да. Да, знам. Така. Сега гарчом, гледай колко смеш. Гарчом има бая. Не! Тук много внимавай. Не. Бих между другото. Много бих. Много. Ама не. Какво, не ли му цъкнах? Да бе. Смаш. Мъж против думата си, брат. Не е вярно. Простивам се.
Не! Не! Не. Окей, скоро стигаме до половината. Съжалявам, но бих. Не знам, бих, наистина. Не. Аз си го казах вече. О, Да. yes! Да. Не. Да. Не. Не. No, fuck that. Не, fuck that. Не. Не, любимата ми еволюция. Не, този готин, не. Не. Как записвам от 33 минути? Това ще е 100 часа. Не. Да. На половината се. Окей, бро. Не съм и на половината, между другото. You like them Не, bush, на Иван? половината съм, да. Не. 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 Съжалявам, Фрославс. Не. И... знаете ли какво? Смаш! Пас! Това е магма. Не е магма на моя шит. On my shit. On my shit. Няма да имам Да, бих. Не бих. Не. Любима ми Mythical и казах, ако ми даде аркъсито. Ето, it is described in mythology as the Pokemon that shaped the universe with its 1000 arms. Супер. 1000 лет. Yes. Не, Викти, не. Не. О, да, порасне малко. Не бе! Не, съжалявам. Не. Е супер, the fuck? Не е супер. Не, not my boy. Не, get the fuck out. Не. Това е бейт. Това е бейт. Така не, тези трите не. Амара има нещо... What the fuck е това, брат? Но да! И не. Не. Не, съжалявам. Не. Да. Не, тези не. Не. Swadloon, my beloved. Не. Тролиш. Няма, брат. Листасо. Боболечка е, смисъл. Боболечка, чика. Ай. Не. Боболечка, чика. Ай. Да. Не. Не има рактус, брат. Не. Nope. Коко? Да. Ще отидеш ли в Audody Repax да ми дадеш магнит линка за Hearthstone? Какво? От черния екран. Не. Nope. Коко? Давай! Не. Да. Твърде е фъри. Добре. Фокон. Съжалявам, бих. Я влез до Audody Repax. Не. Къде? О, yes. Влез в Audody Repax. Окей. Това е kinda disgusting. О, Ducklet, my beloved. Какво? Искаш черния екран просто. Защото ISP-то ми удари втората кула, брат. Окей. Не.
Among Us. Къде е Among Us? Among Us Smash, да. Не е Smash. Не е Smash Among Us. Не. Рис. Аломола е... Да, бих, съжалявам. Да, фак. Кой скипнах? Какво направих, брат? Така, това е Smash. Това е пас. Това е пас. Това е пас. И това е пас. Тъпокон. Не, това ще боли много. И това ще боли ужасно много. Close. Да, бих. Ами... И това бих. What does a nigga got to do to get Ако я игра, търсиш да ти помогнем. Хора смашва такси, брат. Еми, клон принципно струва... Не ме бе, аз искам дилстата, то ще ми излезе тази стъпка. Хора, може ли да не проваляте клипчето? Не. Може да лафите в друг канал. Окей. Между другото искам да се върна малко. Да, това бих. Не, това не бих. Да, това бих. Не, това не бих. Да, това бих. Не, това не бих. Не. Добре тръгнава, да. И това ще боля. Това също не е окей. И това не е окей. Не. Чай, какво стана? Третата еволюция буквално е рис, братле. Коя третата? То е само това и това. Хитмор. Не. Да, по-сърва, не. Не. И три глави да са не. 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 Но да! Не. Не. Да. Не. Yes. Да. Не са. Ей. Not black. Играчка, брат, не знаеш. Не. Здравейте, госпожо. Не, тук вече са им свършили анимациите. Не. Здраво. Не. Замислих се обаче, не. Третата. Да! Не. Така. Fuck! Не. Гренинджа. Мале колко Гренинджа лъвъра има тук. Така, не. Аре бе, брат. Actually, hear me out here. Smash. Не. Пеперуни. Това, между другото, това беше най-лоу смаш каунта, който съм смашвал. Вижте колко. Така, пак са бе. You haven't smashed or passed this Pokemon. Не. Да, и това бих. И това много силно бих. Не. Панда. Това е меч, брат. Не. Мисля, че... Не, няма мисля, че няма! Има потенциал, няма потенциал. Това да! И това да! Това не. Не, брат, но сега... Да! И да! Да! Не. Fuck that shit. Менем си шибани интернет. Honestly, fuck that shit. Така, не. Да, бих. И това бих, между другото. Да. Yeah. Да са ключове. Това не е. И това не е. Не. You know what? Fuck it. You know what? Fuck... Не е това. Не. Да!
Не, Елена. Не. Или Елена, брат. Не. Да, бих. Не. И... Не. Не, Раулет, брат. И на Раулет ще я ще поръчам в площи. Не, няма. Не. Не, но... Не, чакай още малко. Ето тук вече. Ето тук вече. Оп, изжалка ми цици. Цолва. Какво? Не, Доналд Тръмп, не. Да. Не. Не. Вау, колко смашове имаше това. Не. Ето ти вече знаеш какви хора ги пратят неща, брат. Да. Не, брат. Това е вълшебния кон. Буквално е вълшебния кон. Така, това не. Не бих. Боболечка не бих. Не. Търнов е. Бих. Не. И тук е... Да. Брат. Смаш. Не, между другото, това много ме дразни, това не го... Ти тъп ли си? Брат, гнусно е, Poison Fire, грозен е... Има кондоми, бе, тъп. Не бих, съжалявам, not my type. Бъди си прост, брат, сета. Не, съжалявам, залазва е много грозно нещо. Няма извинения, брат, няма извинения за това да прави. Добре, hear me out. На твата чуем, а на Салазал не, братле. Салазал е грозен, това е дуъбъл обаче. Смаш! Аре, това е файн, братле, ама... тролиш, брат. Не. Прави се на умен, бат. Тук вика, това е отровно! Бат, кой го е бел? Мене. Не, изглежда грозно. На гъс. Тайп, но не. Брат, не. Whatever makes you sleep at night, брат, не знам. Не. Имам шайни такова, между другото, не. Брат, какво това? Знаеш какво? Колко? Има ли женски? В смисъл... 50% female! Смаш. I would. Не. Не, тап, колко, братле? Да! Да, между другото. И не. Но... Да. Не. Колко смашове има, се огалива. Колко смашове има луна. Не, Медуза. Това няма да е приятно. Вярно. Не. Да, съгласен съм. Не. Ама ти имаш много basic отговори, брат, само на legit hot Pokemon, ти нямаш никакви hear me out моменти. Много си скучен. Я знам, брат. Аз съм скучен, а ти си тъп, братле, и не бачкат нещата от всяка. Не е вярно, аз съм юник. Не. Добре, брат. Наистина специален. Whatever makes you sleep at night, братле, смаш. Whatever makes you sleep at night and I whatever makes you sleep at night, нещото да кажеш между другото. Това май ще бъде баткът порасна. Не.
Не. Твърде фари. Не. Това е разтопен метал. В смисъл... Брат, ако си Покемон фен си някакво тир 1 фари anyways. Да, между другото. Как ти да е. Буквално се отдай на... Не, брат, не изкорбен. Това като порасне. Да! Съжалявам, не. Имал съм зайк, няма го направя. Reasonable. Не. Reasonable. Не е малин тилион, колко смашва. Hear me out, хора. Wait out, брат, смаш. Hear me out, my nuts will fit in this. My nuts fit in this. Да. Не, това е смаш. More things for me to grab, братле, не знам. Не. Кой смашва корвина? Брат, те са легит животни, те имат най-много смашва. Това не е го това нърд, брат. Не. Йоу? Да! Между другото, и да. Много тежко. И не. А като Пако порасне, не заби. Не заби. Бросовете. Не. Не. Това ще пари много. Не. В смисъл... Да, брат, да, съжалявам, да. Не. Мале тук стресите. Не. Не. Ако еволюира, да, еволюция. Да, ще хареса еволюцията, между другото. Така, да! И тука... yes! Между другото искам да ти кажа... Как беше този покемон? Не мога произнеса, брат. Хатерен... Боди. На това тялото няма ти хареса. Що да не ми хареса? Чай. Шото е това! Не е това. Къде е? Много по-мъничко е. Това е like... Нещо такова е, разбираш ли? Ама пак е сма. Изглежда джуси, тук обаче не. Не. Толкова накачалга повеза, просто тунингова за пил, брат, но. Да. Не. Не. Да. Между другото, да, не, това е да. Да. Да и не. Не е Snom, my beloved. Не е Frostmourne. Не. Това пише мейл, обаче има и фимейл, така че... Да. Не. Забравих, че тия покемони съществуват. Не бих. Не бих. Не. Не. И не. Не. Уау, колко смашва. Не. Уау, колко смашва. Не. What the fuck е това, брат? Не. Това моя е баткът пораз. Не. Да, между другото, да. Не. Учиха хорс. Не. Не, между другото. Не. Това като пещерняк, братле, обича хуйно да ме между два камъка, бате, да я знам. Не. Чай, what? Как пасте, бро? Брат, много е на хинчета, да я знам, не бих. И това не бих.
Окей. Не. Окей, тук идват въпросите, бе. Wait for it, не, wait for it. Не. Не. Брат, много ма кефи шапката му. Така, не. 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 Лечонка, не. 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 Да! Ей. И да. И не. Не. Game is game, брат, game is game. Бате, това маслини ли са? Бате, да, между другото, това е маслина. Това е... Смаш, да, това е смаш. И това, между другото, е... Не е смаш. Не. Не. Това е сол, между другото. Не. Не. Чарка, дет. Не. Танкиш, нали знаеш как хората казват пепел ти на устата? Не, за какво го казват? Това първи път го чувам. Явно няма да знаем. Не. Не. Не, брат. Не, брат, то тук някакво... Не. Бих. Не бих. И не бих. Но някакъв веждю бейгота. Не. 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 Той не се вижда от името, бе. Не. Не. Съжалявам. Да и да. Така. Не. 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 И не. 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 Искам да забележите, има покемон, който мяса на фламинго и се казва Фламиго. Фламинго, да, блейзи аз. Ти така Фламиго. Actually busted покемон, между другото. Така... Пас. Пас. Брат. Добре. Пас. Пас. You know what? Не. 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 На. Не. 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 Чай, what? Да, ама това е много... Не. Да, пас, смаш, така е, да. Така е, прав си. И... Не е смаш. Това не е пас. Това е пас. И всичките метални глупости тук ги пасвам. Окей, не. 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 Между другото, покемон номер 1000 стигнахме. Да, окей. То знаете ли как се прави, като вземеш 1000 от етия и е 1000-ния покемон? Вау. Така, не. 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 Не, това ще пари много. И... това не. О, ес! Това е... не обичам роботи, съжалявам. Аре бе, брат, ти без това е бъдещето. Без това е бъдещето. Не. Не. Да. И не. Но не. Не. Не, но сега идва...
Actually Шоне, брат. Actually Шоне, да. Actually Шоне. Не. Не. Замислих съм, не. Не. Да. И не. Не. Man, fuck that. Ами... Не. Не. Това бяха всичките. Nice, you're a degenerate. Как изобщо се определя? В смисъл ти си degenerate във всичките... Във всичките случаи. Зад 58 минути. Какво се пуска, бе? То сайт е много як, защо е толкова high quality. Аз съм degenerate, брат, те са правили Pokemon Smash Pass сайта. И е ultra high quality, това е притеснително. Я видим всички, ето съм смашнал. Charizard, Butterfree, Raticate, Pikachu, регретвам вече някой от тия, Nidoqueen, Clefairy, Clefable, Ninetales, Diglett, Dugtrio, Poliwhirl, Bellsprout, Whippinbell, Victreebel, Мък, как е Мък наобратно? Lickitung, Chansey, Tangela, Horsey, Seadra, Gyarados, Ditto, естествено, Eevee, естествено, Vaporeon, естествено, Dratini, Dragonair, Dragonite, Mew, естествено, Chikorita, Bayleaf, Meganium, Furret, Bellossom, Mario, Azumarill, Unknown, Snubbull, Ursaring, Swinub, Corsola, Octillery, Kingdra, Smoochum, да, Blissey, Ho, Celebi, аз съм крейзи за това, Kirlia, Gardevoir, Illumise, Swalot, Wailord, вау, Spoink, Swablu, Altaria, Shuppet, Luvdisc, Latias, Jirachi, Roserade, Jirachi, добре. Той избра малката версия на Lopunny. Wormadam. Защото с двете стават две спокоим, дори в Лумбанири, Lopunny, Happiny, Hippowdon, Abomas, Noliki, Liki, Tangro, Dialga, Cresselia, Fione, Menafi, Arceus, Musharna, Odino, Lilligant, Chinchino, Alomola, Electric, Electros, Shelmet, Stunfisk, Mienshao, Virizion, Meloetta, Aria Form, ама и двете форми бих, Braixen, Spilpa, Flabébé, Floette, Florges, Swirlix, Slurpuff, Amaura, Auroras, Sylveon, Dedenne, Gumi, Sligo, защо избрах Dedenne, Gudra, Pumpkaboo, Diancie, Primarina, Charjabug, Shiinotic, Bounsweet, Steenee, Tsarina, Drampa, Tapulele, Tapofini, Ferromosa, Magirna, Melmetal, Squovet, Gridant, мале колко много покемони, Gossifleur, Eldegoss, Appletun, Hatrem, Milcery, Alcremie, Indeedee, Rage Drago, Meowscarada, Tendamaus, Mousehole Family of 4, Dolph, Toadscrew, Wiglet, Wugtrio, Screamtail, Dipplin, Phazon, Dippity и Hydrapple! Вау, това бяха всичките. Не, толкова много време, братле, what the fuck? Да, еми хора, благодаря ви, че гледахте. Един час, който няма да си върнем. Insane. Kinda.